Signore, навътре! Signore, играем! Браво! Вътре, Коко! Браво, Signore, ставай! Браве! Signore! Moni, даваш 5 минути, айде там да вземеш. Иде, майде, играй ли кош. Ай, спокойно, Саши. Давай, давай, скарай! Браво, пак, пак! Давай, Шопски, да се вземем! Саши, не си ти там! Георги, да сваля, айде, давай! Давай, давай, атакувай! Комуникация му те да! Стъпи, стъпи, тройка горе! Шопски! Давай, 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 давай! Браво! Е, Саши, да пошли! Майко, вместо да вземем Шопски! Пели бия! Браво, Бобо! Шопски да няма удар! Топка! Шопски! Еди! Ники! Вие! Пак си видите и обърни с отбор, не се може и с дрибъл на средата, защото много го Да! Марти! Здравя! Ники! Тройка! Имаш време! Юно! Дима, дали! Георги! Дай игра! Тео, веднага да спи! Пускай! Дай, Сиоре! Върния! Давай, Сиоре! Дани! Да, те чакат, играем с тях! Топ, сам си ме, поеми се навътре! Сам си! Дани, средава на минаш! Не, такова нещо не трябва да има! Шопски изпея! Даниеле! Е! Там! Браво! Браво! Давай, Никола! Давай, Никола! Той е там, не обредне! Браво, Никола! Давай пак! Браво, Саши! Браво, Саши! Давай! Браво! Айде, Никола! Айде, бързо играем, Шопски! Браво! Добре, Никола! Добре! Айде, Шопски, вляво! Симеоне, отстъпай! Шопски, вляво отиваме! Никола напред! Още вляво, Шопски! Давай, Никола! Но не го чакай! Браво, Шопски! Никола! Защо Шопски ти сме отпадате? Излез напред, Никола! Излез напред! Абе, се запет! Шопски е това не трябва! Събирай, Симеоне! Гони, Саши! Браво! Вие гол, Симеоне! Къдете Саши гол смело? Пите комуникация! Браво, Бобо! Браво, Никола! Давай скорост! Смело! Браво! Симеоне, къдете играйте с топката смело! Браво, Саши, смело играй! Шопски, готово отляво! Никола, не си готов! Давай! Ето я! Давай, Никола! Бобо близко! Ето я, Саши! Играй смело! Браво, Симеоне! Пак! Да се вземеш! Давай! Бобо наклане! Сесия! Гониш! Никола, давай далеч си! Сея, Георги! Давай топката, гледай гола! Тялото! Бобо! Отдорете, отгоре!
се! върнеш. Кажи го! Браво, Георги! Мама сте! Дани, искай! Браво! Не завършиш! Браво! Браво и на двамата! Шопки, Дани, най-добре, добре, бързо! Къде си ми се гледа отгоре? Браво! Шопки, супер сте! Браво на всички! Бежи, Теодоре! Давай, сеньора, играй смело! Много още и леко трябва да стъпиш назад. Готови да превъртим, ако трябва. Шопски, търси я! Георги, искай! Няма право, Симеоне, нямаш право да летеш толкова високо. Аре! Браво, гониш до края. Браво, Бог, дай Никола. Обърни глезена на която. Арби го, Митко! Обърни глезена. Давай, Дея, Симеоне. Гледаш. Браво, нищо без, Саши. Това играе, не ме пускай. Браво! Глед, Саши, глед, пробвахте. Симеоне на място. Влизай навътре! Влизай навътре! Малко по-живи, по-бързо да реагираме. Ей! Влизай навътре, никой не те бие! Симеоне е готов, не се Дали си ни правим нарушения? Браво, гониш. Браво, Зея. Браво, Бобо, и гледаш. Браво, Браво! Браво, Бобо, не падай. Айде, Никола, се побориш. Отвори се. Браво, скоро си. Гледай! Айде, Никола, смело да е. Давай, Георги на другата страна. Шотката гледай. Давай, шотката. Добре, акция! Браво, Бога. Тръгвай, Никола, тръгвай, Саши. Трима на един сте. Браво! Браво! Георги, браво на всички! Защо навътре? Две шотки, по-бързи, по-пло, може да обърнем. Си сега, може ли смяна? Бояне! Гола, Бояне! шотки, Гол! Ватън. Гол! Давка в ляво ти е. Коки с детето в Ники! ляво. Коки! Гледа там! Коки! Ляво детето. Павка, ма! Нито имаш дъга, нито отиваш към детето. Гониш! Гониш! До края! Браво, Павка! Браво, Коки! Бобо, мачът е много събрани се. Не добивайте много по точката. Саши, влез да вземеш, айде. Влез да си вода. Айде, дай. Браво, Павка! Ето я! Добре! Тръгвай! Смело! Браво е, Саши! Събирай навътре! Ще вземеш! Скоки отстъпваш! Мога топката, Саши! Дай му топката! Браво! Отигравай се! Отигравай се! Мите, не си готов за удара, бе, Митко! Мите! Влез си навътре, се завърши, не си готов за Ей, Бога, удара! първи искай! Браво! Мина, Бориле, скорост! Браво! Някой! Бога навътре, навътре, гледаш. Слъшвай ще гледаш. Смяна! Всички без Сашко! Влизай! И вратаря! Мише! Сигури го! Айде! Браво! Дай, Павка, запази я! Запази топката, бе! Браво, Анди! Добре, широко! Не, Сашко е на течение! Браво! Аре!
Шопки бързо сам. Давай реакция! Саши реакция! Ти отдето ръка, сняла! Имаме до край! Имаме! Абалете! Слава! Йонка, внимаваш се спомена! Аре, Марти! Да не те преголява! Тялото! Дай сега да спринт, Марти! Александър, отивай! Имаме! Имаме! Дай нареждай, Марти, бързо, човек! Взимаш си позиция! Павка, покажи се на двете страни. Да! Събери се! Саши, покажете се на двете страни. Имаме! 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 Води си, май! Примат! Саше! Остани! Двама са! Саше! Марти, навътре, бе! Виж колко лесно продоля! Дай, бре! Да не вземете! Бога ще има, внимавай! Търка! Продължи! Първани ще така! Дай, Сашо! Да! Бошка! Тяло, Бошка! внимаваш за изритела! Йонка, да! Търка! Браво! Браво, Анди! Браво, Павел! Остани! Виж, остани! Браво! Браво на всички! Абе, какво не е ритме? Да се е правилното решение там! Не ти Пак още отдадна! вляво! До защитника! Защитника, бе! Стига, бе! Саши, зад него! Шопски! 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 Бога, зад теб, бе! Не трябва да са зад нас! Шопски, зад теб, бе! Грешно сте зад гърба си му! Вътре към Бьон! Шопски, далеч си! Никола! Никола назад, бе! Давай до края! Стига! С вътрешни къде се свърши си даш тази топка, бе? Браво, Бога, гледаш! Йонка, човека! Браво! Браво, Коки! Браво, Коки! Супер животинче! Браво! Дано, Дано, стъпи, дългаче. Играй се, Януше! Бога, доколко правата? Браво, Бога! Нищо! Нататък, Шопки, стъпвай! Никола! Коки, бързо пред пътък! Шопки, стъпвай! Ано, стъпи! Павка, гониш! Биле, ти срещаш! Никола! Никола, топки! Коки, пак надалеч! Браво на всички! Сега ли ги дам?